Много често, когато говоря, че провала на диетата или на хранителния режим, който с по-право да наричаме, е в скрити калории, много хора недоумяват. Какви са тези скрити калории, откъде идват и така нататък. И аз обяснявам. Сосчета, дресинзи, различни всякакви такива неща. Между другото, една хапчица грозде, като си минава по кремаста, 2 ядчици, кафето и млякото млякото и захарта в кафето. И никой от тях не ги смята. Накрая обаче общия прием превръща нещата от дефицит в калориен излишък и съответно в провал. И сега ще ви публикувам едно кратко видео, което ви демонстрира калориите в зехтина. Погледнете го. Тук пък грешката на обикновено хората е, че бъркат здравословно с диетично. Зехтин е здравословен, така е. Трябва ли да се ползва определено с мярка.